Сега мама ще ти прочете още една книжка, която ти беше много любима. Надявам се да ти остане любима. Горската аптека. След Червената шапка, това ти беше другата любима книжка. Готов ли си? През гората лъкатуши, скрита в папрати пътека. Малка къща там се гуши с надпис Горската аптека. На прозорчето с перденца, по полиците шишенца и мехлени и буркани с билки всякакви събрани. Тази хубава къщурка е на баба Костенурка. Който има тежки рани и кожухчета съдрани, идва тук да търси лек, зиме, лете, в мраз и пек. Кой пристига в ранен час? Костенурке, идвам аз, шепне Зайо Дългоуши. Плахо гледа, дълго души. Зайо Байо, добър ден! Що ще искаш ти от мен? Костенурке услужлива. Моля ти се, лек ми дай. Сърчицето ми се свива, щом дочуя кучелай. Имам билки, ще ти дам, но от кучетата зли, Зайо, ти пази се сам. Ето в котлето ври чай от дивата глугина, с черупка от мери. Пина Зайо и отмина. По пътеката извита идва меца с шал увита. Ох, капъшка разпахтяна! Оле, божке, що ми стана? Костенурке, отвори! Страшна треска ме гори! Костенурката попита. Имам билка лековита и медец от мед напита. Мецо, от кое да дам? Дай медеца да изям! И мецана взе буркана, вътре нищо не остана. През махнатите дървета идва хитрата лисана, престрована и превзета. Костенурке, имам рана и опасни синини. Ох, изпатих си горкана, моля ти се помогни. Лиске, чакай малко тука. Костенурката добра от лихите лук набра. Раната ще зарасте, ако сложиш и месце, рече гладната хитруша. Лиске, смеко съм сърце и молбата ще послушам, каза баба Костенурка и прибави и месце към компреса за притурка. Мръвчетата взе лисана, а пък лука тук остана. Костенурката се слиса, скри се лакомата лиса. Вече пладне преваля над гори и над поля. Спря пред горската аптека катеричка бърза лека. С превръзка през главата и оплаква се горката. Жълъди от черен дъб, вчера си разклатих зуб. Дай ми лек за зъбобол. Аз кракът си съм набол, вика Ешко отдалече. Олеле, умирам вече. Костенурката им рече. Нека има малко ред. Кой от вас е по-напред? Първо, лек за болни зъби, топли трици, сухи гъби. После ще изляза вън да извадя злия трън. Весел Ешко тръгна пак, понакуцвайки с крак. Слънчо вече се закри зад зелените гори. Някой зашумя в тревата и почука на вратата. Чук, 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 чук. Костенурке, аз съм тук, плаче черната картица. Болни имам две дечица, млякото не се изпили, вече губят сетни сили. Скочи баба Костенурка. С коренчета от жълтурка ще направя бързо лек за разтривка на децата. Ти характер имаш мек, изполай за добрината, каза майката картица. Вън почука страшна птица. Аз съм Бухлю, стар съсед, тука идвам за съвет. Имам кашлица опасна. Бухлю, болестта е ясна. Аптекарката позната бързо сложи очилата. Взе от чистата полица книга с шарена курица.
Тук за болестта ти стара е предписана гаргара. Чай от лайкучка да пиеш, шал дебел да се увиеш. Благодарен съм ти, ос, каза Бухлю с хрипкав глас. Кой към къщичката тича? Идва малката сърничка и в прозорчето наднича. Костенурки, помогни, мен ловец ме нарани, кръв от раната тече, тук на предното краче. Без дори да си почива, Костенурката промива раничката замърсена и въздъхна изморена. А сърничката отмина. Я да легна да почина, Костенурката си рече и набързо се съблече. Но през късен нощен час някой силно пак почука. Сивият вълчан съм аз, за лекарство идвам тука. И пред малката къщурка седна вълчо на тревата. А горката Костенурка скочи бързо от кревата. Топла билка му подава. Пий от синята тинтява. Болката ми не минава. Пий тогава мента дива. Злият вълчо се превива. Ох, вика и се мръщи. Я излез навън от къщи. Тебе искам да изям. Ще се излекувам сам. Костенурката заплака. Олеле, какво дочаках? Костенуркиния плач чу заспалия кълвач и при Бухлю отлетя. Страшно зло ни сполетя, сивият вълчан дойде тук в нашата гора и сега ще изяде Костенурката добра. Бухлю гневен, разпахтян, стресна стария вълчан. Хей, злодей, що дириш там? Костенурката ще ям. Имам болка в стомаха и с нищо се не маха. Вълчо, чакате отплата, ти забравяш добрината. И от тази разправия стана страшна олелия. Закрещяха разни птички и дотичаха сърнички, зайци, ешковци, лисици и две разплакани картици. Меца близо там се случи. Новината, щом научи, пред вълчана тя застана и му рече с закана. Вълчо стари, имай срама! Грешката ти е голяма! Кой през миналата зима излекува твоите рани? Ние всички сме дружина. Костенурката ще браним. Който може, както свари, по гърба ще те нашари. С ногти, с камъни, стояга. Злия вълчо с вой избяга. А добрата Костенурка в дървената си къщурка още дава лек, съвети на животни, птици, клети, и на здрави, и на болни. Нека всички са доволни. И с това приказката свърши, мило Гоше.